81. Разположено непосредствено на изток от живописната църква Фрари, ателие Пиетро Лонди от край време е било един от основните доставчици на исторически костюми, перуки и аксесуари във Венеция. В списъка на клиентите му могат да се открият филмови компании и театрални трупи, както и влиятелни членове на обществото, които разчитат на професионализма на персонала, за да се облекат за най-екстравагантните балове на карнавала. Консултантът тък му се канеше да затваря, когато звънецът на входната врата зазвъня силно. Той погледна и видя красива жена с руса коса на опашка. Беше задъхана, сякаш бе тичала километри. Кафявите й очи бяха широко отворени и в тях се четеше отчаяние. «Искам да говоря с Джорджо Венчи», каза жената. «Всички искаме», помисли консултантът. Но никой не успява да види вълшебника. Джорджо Венчи, главният дизайнер на ателието, вършеше магията си зад кулисите, разговаряше много рядко с клиенти и никога без предварително уговорена среща. Беше изключително богат и влиятелен и съответно му бяха позволени някои ексцентрични особености, сред които и страстта му към уединението. Хранеше се сам, пътуваше сам и непрекъснато се оплакваше от растящия брой туристи във Венеция. Определено не си падаше по компаниите. Съжалявам, с заучена усмивка каза консултантът. Сеньор Венчи не е тук. Може би аз ще мога да ви помогна? Джорджо е тук, заяви тя. Апартаментът му е на горния етаж. Видях да свети. Аз съм негова приятелка. Спешно е. У тази жена се долавяше някакъв изгарящ плам. Приятелка? Мога ли да съобщя на Джорджо името ви? Жената взе листче и надраска няколко букви и цифри. Дайте му това, каза и подаде листчето на консултанта. И ви моля да побързате. Нямам много време. Консултантът колебливо отнесе бележката горе и я сложи на дългата работна маса, над която се беше навел Джорджо, съсредоточил цялото си внимание върху шевната машина. Синьори, прошепна той. Една жена е дошла да се види с вас. Казва, че било спешно. Без да откъсва поглед от работата си и без да я прекъсва, мъжът протегна ръка, взе бележката и я прочете. Шевната машина спря. Доведете я незабавно, нареди Джорджо и скъса бележката на малки парченца. 82. 130 се издигна, зави на югоизток и се понесе с грохот над Адриатическо море. Робърт Лангдън се чувстваше приклещен и същевременно носен по течението, потиснат от липсата на прозорци и объркан от всички въпроси без отговори, които се въртяха в главата му. Здравословното ви състояние, беше му казала Сински, е малко по-сложно от дръскотината по главата. От мисълта какво може да му съобщи сърцето му тупкаше лудо. В момента обаче тя беше заета да обсъжда стратегии за действие с екипа за наблюдение и бързо реагиране, а Брюдер говореше по телефона с правителствени агенции за Сиена Брукс и правеше всичко възможно да я открие. Сиена. Лангдън още се опитваше да намери логика в твърдението, че тя е замесена във всичко това. Ректора дойде, седна срещу Лангдън, сплете пръсти под брадичката си и сви устни. Доктор Сински ме помоли да ви запозная с... Да опитам да ви разясня положението, в което се намираме. Лангдън се запита какво ли е в състояние да изясни каквото и да било в цялата тази бъркотия. Както вече започнах да обяснявам, каза ректор, нещата започнаха да се усложняват след като моят агент Вайента ви задържа по-рано, от необходимото. Нямахме представа докъде сте стигнали в проучването и какво сте споделили с доктор Сински. Страхувахме се, че ако тя научи местоположението на проекта, който бяхме наети да защитаваме, ще го конфискува или ще го унищожи. Трябваше да го открием преди нея и затова искахме да работите за нас. Вместо за Сински. Замълча за момент, като потупваше брадичката си с пръсти. За съжаление вече бяхме разкрили картите си. И вие определено ни нямахте доверие. Значи вие сте ме простреляли в главата. Гневно попита Лангдън. Разработихме план как да ви накараме да ни се доверите. Лангдън съвсем се обърка. Как можете да накарате някого да ви се довери, след като сте го отвлекли и подложили на разпит? Професоре, запознат ли сте с групата химически съединения, известни като бензодиазепини? Лангдън поклати глава. Те са вид лекарства, които се използват за лечение на различни състояния, в това число и на посттравматичен стрес.
Както може би знаете, когато някой преживее ужасяващо събитие като автомобилна катастрофа или сексуално насилие, спомените за него могат трайно да увредят психиката. Чрез прилагането на бензодиазепини невролозите могат да лекуват посттравматичния стрес преди той да е настъпил, така да се каже. Лангдън слушаше мълчаливо. Не можеше да разбере на къде би ректора. Когато се формират нови спомени, продължи дребният мъж, събитията се съхраняват в краткосрочната памет за около 48 часа, след което се прехвърлят в дългосрочната памет. С помощта на нова серия бензодиазепини е възможно краткосрочната памет да бъде опреснена. С което на практика съдържанието и се изтрива, преди спомените да преминат, така да се каже, в дългосрочната памет. Например, жертва на насилие, ако приеме бензодиазепини в рамките на няколко часа след събитието, може да заличи завинаги спомените от него и така травмата не става част от психиката й. Единственият недостатък е, че жертвата губи всички спомени за няколко дни от живота си. Лангдън го зяпна изумено. Вие сте ми причинили амнезия. Ректора въздъхна извинително. Боя се, че да. Химически предизвикана амнезия. Напълно безопасна. Но по принцип да, изтриване на краткосрочната ви памет. Замълча за момент. Докато бяхте в несвяст, вие бълнувахте нещо за чума. Приписахме го на образите, които сте видели от проектора. Изобщо не си представяхме, че зобрист е създал истинска чума. Отново замълча. Освен това непрекъснато повтаряхте нещо, което ни звучеше като варвари. Варвари. Вазари. Сигурно това е било всичко, което е разбрал за проектора на онзи етап. Церца трова. Но, аз си мислех, че амнезията е причинена от раната в главата. Нали са ме простреляли? Ректора поклати глава. Никой не ви е прострелял, професоре. Нямате никаква рана на главата. Какво? Пръстите на Лангдън инстинктивно посегнаха към шевовете и цицината на тила му. Тогава какво е това, подяволите? Той повдигна косата си, за да покаже образ на тото място. Част от илюзията. Направихме малък разрез на скалпа ви и незабавно го зашихме. Трябваше да повярвате, че сте били нападнат. Значи това не е рана от куршум? Когато се събудихте, продължи ректора, искахме да вярвате, че някакви хора се опитват да ви убият. И че се намирате в смъртна опасност. Някакви хора наистина се опитваха да ме убият. Извика Лангдън и избухването му привлече погледите на другите в самолета. Видях как най-хладнокръвно прострелват един от лекарите в болницата, доктор Маркони. Това сте видели, спокойно каза ректора, но на практика се е случило нещо друго. Вайента работеше за мен. Тя имаше невероятен талант в този вид работа. Да убива хора ли? Остро попита Лангдън. Не, все така спокойно отвърна ректора. Да се преструва, че убива хора. Лангдън го зяпна. Много добре си спомняше как си въбрадият доктор с рунтавите вежди рухна на пода и как от гърдите му бликаше кръв. Оръжието на Вайента беше заредено с халосни патрони, каза ректора. То задейства контролиран по радиофишек, който спука пакет с кръв на гърдите на доктор Маркони. Между другото, той е жив и здрав. Лангдън затвори очи, абсолютно смаян от това, което чуваше. А, болничната стая? Бърза импровизация, отвърна ректора. Професоре, зная, че ви е много трудно да приемете всичко това. Действахме бързо, вие бяхте замаян, така че нямаше нужда да сме перфектни. Когато се събудихте, вие видяхте онова, което искахме да видите, болнично оборудване, няколко актьори и инсценирано нападение. На Лангдън вече му се виеше свят. Точно с това се занимава компанията ми, каза ректора. Ние сме много добри в създаването на илюзии. Ами си една? Попита Лангдън, докато търкаше очите си. Трябваше да решавам и реших да работя с нея. Приоритетът ми бе да защитя проекта на моя клиент от доктор Сински, така че с Сиена имахме обща цел. За да спечели доверието ви, Сиена ви спаси от убийца и ви помогна да избягате. Чакащото такси също беше наше, отново с задействан по радиото детонатор на задното стъкло, за да създаде финалния ефект от бягството ви. Таксито ви откара до апартамент, който бяхме подготвили. Мизерният апартамент на Сиена, помисли Лангдън и едва сега разбра защо изглеждаше така. Това обясняваше и удобното съвпадение с съседа на Сиена, който имаше дрехи, които му бяха точно по мярка.
Цялата история бе инсценирана. Дори отчаяното позвъняване на приятелката на Сиена в болницата. Сиена, аз Даникова. Когато се свързахте с американското консулство, каза ректора, вие се обадихте на номер, който ви намери Сиена. Номерът е на телефон, който звънна на борда на Мендациум. Значи изобщо не съм се свързвал с консулството. Да, не сте. Останете, където сте, беше го посъветвал мнимият служител. Веднага ще пратя някой да ви вземе. А после, когато се появи Вайента, Сиена случайно я забелязана от срещната страна на улицата и събра 2 и 2. Робърт, американските власти току-що пратиха някой да те убие. Не бива да се обръщаш към тях. Единствената ти надежда е да разбереш какво означава този проектор. Ректора и мистериозната му организация, каквато и да беше тя, много ловко бяха накарали Лангдън да престане да работи за Сински и да започне да работи за тях. Създадената от тях илюзия беше пълна. Сиена ме е изиграла перфектно, помисли Лангдън. Бе повече тъжен, отколкото ядосен. Беше започнал да я харесва през краткото време, което бяха прекарали заедно. Най-смущаващ обаче беше стряскащият въпрос как светла и топла душа като нейната може да се отдаде изцяло на безумната идея на Зобрист за решаване на проблема с пренаселеността. Мога да ти кажа с абсолютна сигурност, беше споделила Сиена, че ако не се предприемат някакви драстични промени, краят на нашия вид наближава. Математиката е категорична. А статиите за Сиена? Попита Лангдън, спомнил си театралния афиш и публикациите за зашеметяващо високия и коефициент на интелигентност. Истински са, отвърна ректора. Най-добрите илюзии включват колкото се може повече от реалния свят. Нямахме много време за подготовка, така че компютърът на Сиена и истинските и лични файлове бяха почти всичко, с което се налагаше да работим. Изобщо не беше предвидено да ги виждате, защото имаше вероятност да започнете да се съмнявате в нея. Не е трябвало да използвам и компютъри, рече Лангдън. Да, точно тогава нещата излязоха от контрол. Сиена изобщо не очакваше хората на Сински да открият апартамента, така че когато се появиха войниците, изпадна в паника и трябваше да импровизира. Избяга стриколката из вас, като се опитваше да запази илюзията жива. При това развитие на нещата нямах друг избор и трябваше да изтегля Вайента, макар че тя наруши протокола и тръгна да ви преследва. Тя едва не ме уби. Възкликна Лангдън и разказа на ректора какво се бе случило на тавана на Палацо Векио, когато Вайента вдигна оръжието си и се прицели от упор в гърдите му. Ще боли само миг. Нямам друг избор. Тогава Сиена се хвърли към нея и я блъсна през парапета, и Вайента полетя надолу към смъртта си. Ректора въздъхна. Съмнявам се, че Вайента се е опитвала да ви убие. Оръжието й може да стреля само с халосни. Единствената й надежда за изкупление на този етап е била да поеме отново контрола върху вас. Сигурно си е помислила, че ако стреля с халосен, ще ви накара да разберете, че всъщност не е никаква убийца и че всичко това е инсценировка. Ректора млъкна, замисли се и продължи. Няма да се впускам в предположения дали Сиена наистина искала да убие Вайента, или само се е опитала да й попречи да стреля. Започвам да си давам сметка, че не познавам Сиена Брукс толкова добре, колкото си мислех. Аз също, помисли Лангдън, макар че докато си припомняше шока и разкаянието, изписани на лицето на младата жена, усети, че онова, което бе направила на жената с штръкналата коса, вероятно е било грешка. Чувстваше се изгубен. И ужасно самотен. Обърна се с надеждата да погледа света долу, но видя пред себе си единствено гола стена. Трябва да се махна от тук. Добре ли сте? Попита ректора и го погледна загрижено. Не, отвърна Лангдън. Изобщо. Ще го преживее, помисли си ректора. Просто се опитва да проумее новата реалност. Американският професор изглеждаше така, сякаш току-що е бил грабнат от торнадо, завъртян във въздуха и запратен в някаква чужда земя, потресен до дъното на душата си и напълно объркан. Жертвите на консорциума рядко осъзнаваха истината за инсценираните събития, които се разиграваха пред очите им, а дори това да се случеше, ректора никога не се появяваше накрая, за да дава обяснения. Днес, наред с вината, която изпитваше при вида на обезсърчение и объркан Лангдън, ректора бе натоварен с смазващото чувство за отговорност за кризата, в която се намираха. Приех погрешния клиент. Бертран Зобрист.
Доверих се на погрешния човек. На Сиена Брукс. Сега ректора летеше към окото на бурята, към центъра на онова, което можеше да се окаже смъртоносна чума, способна да хвърли целия свят в хаос. Дори да излезеше живот всичко това, беше малко вероятно консорциумът да оцелее. Щеше да има безброй въпроси и обвинения. Нима всичко ще свърши така? 83. Трябва ми въздух, помисли си Робърт Лангдън. Гледка. Простор. Корпусът без прозорци го обгръщаше от всички страни. Разбира се, шантавият разказ за случилото се, всъщност не случилото се, през този ден изобщо не му помагаше. Мозъкът му кипеше от въпроси, останали без отговори. И повечето от тях бяха за Сиена. Странно, но тя му липсваше. Играла е роля, напомни си той. Използвала ме е. Без да каже нито дума, Лангдън остави ректора и тръгна към предната част на самолета. Вратата на кабината беше отворена и светлината, строяща от нея, го привличаше като магнит. Застанал на прага, останал незабелязан от пилотите, Лангдън почувства слънчевата топлина по лицето си. Ширналият се простор пред него беше като манна небесна. Ясното синьо небе изглеждаше толкова спокойно. Така вечно. Нищо не е вечно, напомни си Лангдън. Все още се мъчеше да приеме мисълта за потенциалната катастрофа, пред която бяха изправени. Професоре. Обади се тих глас зад него и той се обърна. Втрещен, Лангдън отстъпи крачка назад. Пред него стоеше доктор Ферис. Последния път, когато Лангдън го бе видял, той се гърчеше на пода на базиликата Сан Марко и не можеше да си поеме дъх. А сега бе тук, с бейсболна шапка на главата. Лицето му беше бледорозово, намазано с лосион. Гърдите и торсът му бяха бинтовани. Дори да беше болен от чумата, сякаш никой не се безпокоеше, че може да я разпространи сред останалите. Нима сте. Жив. Промълви Лангдън, вперил поглед в него. Ферис кимна уморено. В общи линии. Поведението му се беше променило драстично и сега той изглеждаше много по-отпуснат. Но аз си помислих. Лангдън млъкна. Всъщност. Вече не знам какво да мисля. Ферис му се усмихна съчувствено. Днес чухте много лъжи. Реших, че няма да е зле да се извиня. Както вероятно се досещате, не работя за Зой, не съм ви наемал в Кеймбридж. Лангдън кимна. Беше толкова уморен, че вече нищо не можеше да го изненада. Работите за ректора. Да. Той ме изпрати да осигуря спешна подкрепа за вас и Сиена. И да ви помогна да се измъкнете от екипа на НБР. В такъв случай май сте си свършили чудесно работата, каза Лангдън и си спомни как Ферис се беше озовал в баптистерия и го бе убедил, че е от Зо, след което им бе помогнал да се измъкнат от Флоренция и хората на Сински. Естествено, не сте доктор. Мъжът поклати глава. Не, но днес играх ролята на доктор. Работата ми беше да помогна на Сиена да поддържа илюзията, за да откриете на къде сочи проекторът. Ректор възнамеряваше да открие творението на Зобрист, за да го защити от Сински. Значи сте нямали представа, че е било чума? Попита Лангдън, който все още беше любопитен за странния обрив и вътрешните кръвоизливи на Ферис. Разбира се, че нямахме. Когато споменахте чумата, си помислих, че това е просто измислица на Сиена, за да ви мотивира още повече. Затова влязох в ролята. Стигнахме с влака до Венеция. И тогава всичко се промени. Как така? Ректор видя шантавия видеозапис на Зобрист. Естествено. И му е станало ясно, че Зобрист е побъркан. Именно. Ректор разбра в какво е замесен консорциумът и се ужаси. И незабавно поиска да говори с човека, който познаваше най-добре Зобрист, FS-2080, за да види дали тя знае какво е направил той. FS-2080 ли? Извинете, с Сиена Брукс. Това е кодовото име, което си е избрала за тази операция. Оказва се, че е свързано с трансхуманистите. И ректора нямаше как да се свърже с Сиена, освен чрез мен. Телефонното позвъняване във влака, каза Лангдън. Вашата болна майка. Не можех да разговарям с ректора пред вас, така че трябваше да изляза. Той ми каза за видеозаписа и бях ужасен. Надяваше се Сиена също да е била излъгана, но когато му казах, че двамата говорите за чуми и явно нямате намерение да прекратите мисията, той разбра, че Сиена и Зобрист работят заедно. Сиена моментално се превърна в противник.
Ректора ми каза да го държа в течение за местоположението ни във Венеция и че изпраща екип, който да я задържи. Хората на агент Брюдер почти я пипнаха в базиликата, но тя успя да избяга. Лангдън заби поглед в пода. Още виждаше красивите кафяви очи на Сиена, загледани в него малко преди да побегне. Ужасно съжалявам, Робърт. За всичко. Много е добра, каза мъжът. Сигурно не видяхте как ме нападна в базиликата. Нападнала ви е. Да. Когато се появиха войниците, тъкмо се канех да извикам и да разкрия местоположението на Сиена, но тя явно усети и ме удари в слънчевия сплит. Какво? Така и не разбрах откъде ми дойде. Сигурно е било някаква хватка от бойно изкуство. Вече бях насинен там и болката беше ужасна. Трябваха ми 5 минути, за да успея да си поема дъх. Сиена ви замъкна на балкона преди някой от очевидците да разбере какво се случи. Зашеметен, Лангдън си помисли за възрастната италианка, която бе извикала на Сиена Хайцол Пито Алпето. И се бе тупнала си умрук в гърдите. Не. Беше и отвърнала Сиена. Сърдечният масаж и изкуственото дишане ще го убият. Вижте гърдите му. Докато връщаше мислено лентата, Лангдън осъзна колко бързо беше реагирала Сиена Брукс. И колко хитро бе преиначила думите на възрастната италианка. Лхайцол Пито Алпето не беше съвет да му направи сърдечен масаж. А гневно обвинение, удари го в гърдите. По край целия хаос Лангдън изобщо не беше забелязал. Ферис му се усмихна измъчено. Както може би сте научили, Сиена Брукс има много остър ум. Лангдън кимна. Научих. Хората на Сински ме върнаха на мендациум и ме бинтоваха. Ректора ме помоли да дойда, тъй като съм единственият освен вас, който прекара известно време с Сиена днес. Лангдън кимна. Обривът на Ферис обаче пак привлече вниманието му. А лицето ви? Попита той. И синината на гърдите? Нали не е? Чумата ли? Ферис се разсмя и поклати глава. Сигурно вече са ви го казали, но днес играх ролите на двама доктори. Моля. Когато се появих в баптистерия, вие казахте, че ви изглеждам смътно познат. Така е. Смътно. Може би очите ви. И вие ми казахте, че сте човекът, който ме е взел в Кеймбридж. Лангдън замълча. Вече знам, че това не е вярно, така че... Сторих ви се познат, защото вече се бяхме срещали. Но не в Кеймбридж. Мъжът го погледна с очакване. Всъщност, аз бях първият човек, когато видяхте, след като се свестихте в болницата. Лангдън си представи мрачната болнична стая. Беше замаян и виждаше размазано, така че бе сигурен, че първият човек, когато видя, бе бледият възрастен доктор с рунтавите вежди и рошавата сива брада, който говореше на италиански. Не, каза Лангдън. Доктор Маркони беше първият, когато видях, след. Сцуси, професоре, прекъсна го мъжът на безупречен италиански. Мононси и рицор дади и ми. Прегърби се, приглади въображаеми рунтави вежди и поглади несъществуваща сива брада. Соною доктор Маркони. Чинето на Лангдън увисна. Доктор Маркони, сте вие. Затова очите ми ви се сториха познати. Никога не бях слагал изкуствена брада и вежди, така че с закъснение разбрах, че съм силно алергичен към лепилото, което разказа играта на кожата ми. Сигурен съм, че сте се ужасили, когато ме видяхте. Особено щом сте били на штрек за възможна чума. Лангдън го зяпаше опулен. Едва сега си спомни как доктор Маркони се беше почесал по брадата, преди Вайента да го остави да лежи в локва кръв на пода. Като капак на всичко, каза мъжът и посочи бинтовете на гърдите си, зарядът се измести и когато се взриви, беше подъгъл. Пукна ми ребро и здравата ме натърти. През целия ден ми беше трудно да дишам. Аз си мислех, че си се заразил с чумата. Мъжът пое дълбоко дъх и се намръщи. Май ще е по-добре да ида да седна. И посочи зад Лангдън. И без това май си имате компания. Лангдън се обърна. Доктор Сински вървеше към него, дългата и сребриста коса се люшкаше зад нея. Изглеждаше изтощена, но Лангдън забеляза, че в очите й блести надежда. Открила е нещо. Съжалявам, че ви изоставих, каза Сински. Координирахме действията и проучихме това-онова. После посочи отворената врата на пилотската кабина. На слънце ли сте излезли? Лангдън свира мене. Самолетът ви определено се нуждае от прозорци. Тя му се усмихна съчувствено. Като стана въпрос за светлина, предполагам,
че ректорът е хвърлил светлина и върху събитията от деня? Да. Макар че точно тази светлина не ми хареса особено. И на мен, призна Сински и се огледа, за да се увери, че са сами. Повярвайте ми, всичко това ще има сериозни последици за него и за организацията му. Лично ще се погрижа. В момента обаче трябва да останем съсредоточени върху откриването на онзи контейнер преди да се е разтворил и да е разпръснал съдържанието си. Или преди Сиена да се добере до него и да му помогне. Трябва да говоря с вас за мястото, на което се намира гробът на Дандоло. Лангдън си представяше невероятната сграда още откакто осъзна, че именно тя е целта им. Музейонът на светата мъдрост. Научих нещо вълнуващо, каза Сински. Разговаряхме по телефона с местен историк. Разбира се, той няма представа защо се интересуваме от гроба на Дандоло, но го попитах дали знае какво има под него. И познайте какво отговори той. Тя се усмихна. Вода. Лангдън се изненада. Сериозно? Да. Оказва се, че долните нива на сградата са наводнени. През вековете нивото на водата се е покачило и тя е заляла най-малко два етажа. Историкът каза, че долу със сигурност има всякакви въздушни джобове и частично наводнени места. Боже мой! Лангдън си представи видеозаписа на зобрист и странно осветената отдолу пещера, върху чието покрити с мъх стени смътно личаха сенки на колони. Това е наводнено помещение. Точно така. Но тогава, как зобрист е успял да слезе там? Очите на Сински проблеснаха. Това е най-изумителната част. Няма да повярвате какво открих току-що. Точно тогава, на по-малко от километър и половина от брега на Венеция, лъскава Cessna Citation Mustang излетя от пистата на летище Ничели на издължение остров Лидо и се издигна в притъмняващото небе. Собственикът на самолета, известният дизайнер Джорджо Венчи, не беше на борда, но бе наредил на пилотите си да откарат привлекателната млада пътничка навсякъде, където пожелае. 84. Нощта се беше спуснала над древната византийска столица. Навсякъде по бреговете на Мраморно море заблестяха прожектори, осветяващи силуетите на бляскави джамии и стройни минарета. Беше часът на Акшами. От високоговорителите се носеха призрачните напевни тонове на Адхан, призива за молитва. Лайлах и Аллах. Няма друг бог освен бог. Вярващите се стичаха към джамиите, но градът продължаваше живота си, без да им обръща внимание. Шумни студенти пиеха бира, бизнесмени приключваха сделки, търговци предлагаха подправки и килими, туристи гледаха като омагьосани. Това беше разделен свят, град на противоположни сили, на религията и светския живот, на древното и модерното, на изтока и запада. Разположен на географската граница между Европа и Азия, този неподвластен на времето град беше в буквалния смисъл мост от Стария свят към един още по-стар – Истанбул. Макар вече да не е столица на Турция, градът в продължение на векове е бил център на три различни империи – византийската, латинската и османската. Поради това Истанбул е едно от исторически най-разнообразните места на планетата. От двореца Топкапа през синята джамия до двореца с седемте кули градът е изпълнен с предания за битки, слава и поражения. Тежък самолет с 130 се спускаше в нощното небе през надигащия се облачен фронт към летище Ататюрк. Седнал в седалката зад пилотите, Робърт Лангдън се взираше през предното стъкло, доволен, че са му предложили място с изглед навън. Чувстваше се до някъде освежен, след като бе хапнал и дремнал за около час в задната част на самолета. Ужасно се нуждаеше от тази почивка. Отдясно се виждаха светлините на Истанбул, сияещ полуостров в формата на рок, издаден в чернотата на Мраморно море. Това беше европейската част на града, отделена от азиатската си половинка от извита ивица мрак. Босфорът. На пръв поглед Босфорът приличаше на широк разрез, разделящ Истанбул на две. Лангдън обаче знаеше, че проливът е жизнено важен за търговията на града. Освен че даваше на града две брегови линии вместо една, Босфорът свързваше Средиземно море с Черно и така превръщаше Истанбул в кръстопът между два свята. Докато самолетът се спускаше, Лангдън се взираше напрегнато в града и се опитваше да намери огромната сграда, която бяха дошли да претърсят. Мястото, на което е погребан Енрико Дандоло. Оказа се, че коварният дош Енрико Дандоло не бил погребан в Венеция, останките му били положени в сърцето на твърдината, която завладял през 1204 година.
Огромният град ширнал се под тях. Както подобава, Дандола бил погребан в най-пищния храм на падналия град, сграда, която и до ден днешен си оставаше перлата на района. Света София. Построената през 360 г. Света София била източно православна църква до 1204 година. Когато Енрико Дандола и рицарите от четвъртия кръстоносен поход превзели града и я превърнали в католическа катедрала. През 15 век, след завладяването на Константинопол от султан Мехмед Завоевателя, станала джамия и си останала такава до 1935 година, когато била превърната в музей. Позлатен музейон на светата мъдрост, помисли Лангдън. Света София била украсена с повече златни плочки и мозайки, отколкото Сан Марко. И това не беше всичко, самото име буквално се превеждаше като света мъдрост. Лангдън си представи колосалната сграда и се опита да асимилира факта, че някъде под нея се крие тъмна лагуна с завързана издута торба, която се рее под водата, бавно се разтваря и всеки момент ще освободи съдържанието си. Молеше се да не са закъснели. Долните нива на сградата са наводнени, бе му казала Сински. Няма да повярвате какво открихме току-що. Чували ли сте за режисьора на документални филми Юксель Ленсой? Лангдън поклати глава. Докато четях за света София, обясни Сински, открих, че преди няколко години той е направил филм за нея. За света София са правени десетки филми. Да, каза тя, докато заобикаляше бюрото, но не и такъв. И обърна лаптопа си към него. Прочетете това. Лангдън седна и погледна статията, сбор от различни новинарски източници, сред които и Хюриет Дейли Нюс, в които се говореше за най-новия филм на Юлен Сой, в дълбините на СВ. София. Щом се зачете, Лангдън веднага разбра защо Сински е така развълнувана. Още първите думи го накараха да я погледне изненадано. Гмуркане ли? Да, каза тя. Просто четете. Лангдън отново насочи погледа си към монитора. Съкваланг под СВ. София. Документалистът Юксель Ленсой и неговият екип изследователи водолази откриха наводнени помещения на десетки метри под най-посещаваната от туристи религиозна постройка в Истанбул. При проучването екипът откри множество архитектурни чудеса, сред които гробове на деца мъченици от преди 800 години, както и тунели, свързващи СВ. София с дворците Топкапа и Текфур, както и с предполагаеми подземни части на затвора Анемас. Смятам, че намиращото се под СВ. София е много по-вълнуващо от онова, което виждаме на повърхността, заяви Юлен Сой, докато описваше как е решил да направи филм, след като видял стара снимка на учени, изследващи основите на сградата с лодка, плаваща в голяма частично наводнена зала. Явно сте намерили правилната сграда. Възкликна Сински. И изглежда, че под нея има огромни съоръжения, някои от които са достъпни и без водолазен костюм. Което може да обясни онова, което виждаме на видеото на Зобрист. Агент Брюдер стоеше зад тях и гледаше екрана на лаптопа. Освен това излиза, че каналите под църквата продължават към други места. Ако онази торба се разпадне, преди да я открием, няма да има начин да ограничим разпространяването на съдържанието й. Съдържанието. Рече Лангдън. Имате ли представа какво е то? В смисъл, точна представа. Зная, че става дума за патоген, но... Анализирахме записа, каза Брюдер. Данните показват, че той е наистина биологичен, а не химически. Иначе казано, нещо живо. Като се имат предвид малките размери на торбата, вероятно е силно заразен и може да се размножава. Не сме сигурни дали живее във вода като бактерия, или има потенциала да се разпространява във въздуха като вирус, но и двата варианта са възможни. Сега събираме данни за температурите на водата в района, каза Сински. Опитваме се да преценим какви видове зарази могат да се разпространяват в тези подземия, но Зобрист беше изключително талантлив и лесно би могъл да създаде нещо с уникални характеристики. Освен това подозирам, че той не случайно е избрал точно това място. Брюдер кимна примирено и бързо сподели мнението си за необичайния механизъм на разпространение. Оказваше се съвсем прост и в същото време гениален. Като бе разположил контейнера под земята и във вода, Зобрист беше създал изключително стабилна среда за инкубация, постоянна температура на водата, липса на слънчева светлина, кинетичен буфер и пълно отсъствие на външни влияния. А като бе избрал материал с подходяща трайност,
Бе оставил заразата да съзрее, преди да бъде освободена. Дори самият той никога да не се върне на това място. Внезапното раздрусване при кацането върна Лангдън в настоящето. Пилотите задействаха спирачките, насочиха се към един отдалечен хангар и големият самолет най-сетне спря. Лангдън очакваше да бъдат посрещнати от цяла армия служители на ЗОВ защитни костюми и се очуди, когато видя, че ги чака само голям бял микробус с ярко-червен кръст. Червеният кръст, помисли Лангдън, а после се сети, че този кръст е емблема не само на тази организация. Швейцарското посолство. Разкопча колана си и отиде при Сински. Къде са другите? Къде е екипът от ЗО? Къде са турските власти? Или всички вече са при Света София? Всъщност, решихме да не съобщаваме на местните власти, отвърна Сински. Най-добрият екип на ЕЦБУ вече е с нас и е за предпочитане операцията за сега да остане в тайна, за да не всяваме паника. До тях Брюдер и хората му затваряха големи брезентови чували с всевъзможна защитна екипировка, костюми, дихателни маски и електронно оборудване за засичане на опасни вещества. Брюдер нарами чувала си и дойде при тях. Готови сме. Влизаме в сградата, намираме гроба на Дандоло, ослушваме се за вода според стихотворението и след това аз и хората ми ще преценим ситуацията и ще решим дали да се обърнем към властите за помощ. Лангдън вече виждаше проблеми в плана. Света София затваря вечер, така че без съдействието на местните власти няма как да се влезе в нея. Ще се оправим, каза Сински. Имаме човек в швейцарското посолство, който се е свързал с куратора на музея и е помолил за частна ви обиколка веднага, щом пристигнем. Кураторът се е съгласил. Лангдън едва не се изсмя. Ви обиколка за директора на Световната здравна организация ли? С цяла армия войници, носещи защитни костюми? Нали се сещате, че това ще накара доста хора да повдигнат учудено вежди? Отрядът и екипировката ще останат в колата, докато Брюдер, вие и аз не преценим положението, каза Сински. И за протокола, вип персоната не съм аз, а вие. Моля. Казахме на музейните работници, че е пристигнал прочут американски професор с изследователски екип, който ще пише за символите в Света София, но самолетът му закъснял с 5 часа и той изпуснал работното време. Тъй като се налага да замине утре сутринта, се надяваме. Ясно, прекъсна я Лангдън. Схванах. От музея ще изпратят служител, който да ни посрещне. Оказва се, че той е голям почитател на трудовете ви върху ислямското изкуство. Сински му се усмихна уморено. Увериха ни, че ще имате достъп до всяко кътче на сградата. А най-важното е, че никой няма да ни се пречка, добави Брюдер. 85. Робърт Лангдън се взираше разсеяно през прозореца на микробуса, който се носеше по крайбрежната магистрала, свързваща летище Ататюрк с централната част на Истанбул. Служителите от швейцарското посолство бяха успели да уредят митническите формалности и Лангдън, Сински и цялата група потеглиха минути след като стъпиха на земята. Сински бе наредила на ректора и Ферис да останат на борда на самолета с неколцина от персонала на ЗОИ да продължат с опитите да открият Сиена Брукс. Макар че никой не вярваше, че Сиена може да стигне на време в Истанбул, имаше опасения, че може да се свърже с някой съмишленик в Турция и да го помоли за съдействие при реализирането на лудия план на Зобрист, преди екипът на Сински да успее да се намеси. Би ли могла Сиена да извърши масово убийство? Лангдън още имаше трудности да приеме всичко, което се бе случило днес. Болеше го, но беше принуден да погледне истината в очите. Изобщо не я познаваш, Робърт. Тя си е играла с теб. Започна да ръми и Лангдън внезапно почувства умора, докато се вслушваше в монотонния шепот на чистачките. Мраморно море беше отдясно, и той виждаше светлините на луксозни яхти и огромни танкери. Навсякъде по край брега стройни минарета се издигаха над куполите на джамиите и мълчаливо напомняха, че макар Истанбул да е модерен светски град, корените му са дълбоко в религията. Лангдън винаги бе смятал тази 15-километрова магистрала за един от най-красивите пътища в Европа. Идеален пример за сблъсъка между старото и новото в Истанбул, магистралата минаваше по край част от стената на Константинопол, построена преди повече от 16 столетия преди раждането на човека, чието име носеше Джон Ф. Кенеди.
Американският президент се бе възхищавал на мечтата на Кемал Ататюрк за турска република, родена от пепелта на една рухнала империя. Булевард Кенеди минаваше през живописни горички и паркове и покрай пристанището в Уеникапа, след което продължаваше между града и Босфора на север към Златния рог. Там, високо над града, се издигаше османската твърдина, дворецът Топкапа. Разположен стратегически над Босфора, дворецът беше любимо място за туристите, които идваха да се насладят както на изгледите, така и на зашеметяващата колекция османски съкровища, включващи на металото и меча, принадлежали според преданието на самия пророк Мохамед. Няма да ходим чак до там, помисли си Лангдън и си представи Света София, която се издигаше в центъра на града. Когато завиха от булеварда и продължиха през гъсто застроения град, Лангдън загледа тълпите по улиците и тротуарите и отново си спомни за темите, за които бе ставало дума днес. Свръхнаселение. Чума. Извратените идеи на Зобрист. Макар че много добре си даваше сметка на къде са тръгнали, едва сега напълно осъзна целта на мисията. Отиваме в епицентъра. Представи си бавно разграждащата се торба с жълто-кафява течност и се запита как изобщо е стигнал до тук. Странното стихотворение, което бяха открили с сиена на гърба на посмъртната маска на Данте, го беше довело тук, в Истанбул. Коленичете в позлатения музеон на светата мъдрост и ухо допрете до земята, чуйте на водата чаща Ромона. В дворец потънал на дълбоко влезте. Защото там, в тъмата, хтоничното чудовище очаква, във водите кърваво-червени, на лагуна, в която не блестят звездите. Отново с тревога си помисли, че последната песен отак завършва с почти същата сцена, след дълго спускане през подземния свят Данте и Вергилия стигат най-ниската точка на ада. Там, без никакъв изход навън, чуват Ромона на поток, течащ между камъните под тях, тръгват през пукнатината по течението му. И накрая намират спасение. Данте пишеше. Той празно място. И руча извънък чак до там. В скалите през една пукнатина. Поехме, за да стигнем на земята, по пътя скрит. Сцената на Данте несъмнено бе вдъхновила стихотворението на Зобрист, макар че в този случай лудият учен беше преобърнал всичко наопаки. Лангдън и останалите наистина трябваше да следват Ромона на течащата вода, но за разлика от Данте, нямаше да излизат от ада. Да влязат в него. Докато микробусът се провираше през все по-тесните улички и все по-гъсто застроените квартали, Лангдън започна да схваща перверзната логика, накарала Зобрист да избере центъра на Истанбул за мястото, от което ще тръгне пандемията. Тук изтокът среща запада. Кръстопът на световете. През цялата си история Истанбул е бил сполетяван безброй пъти от чуми, избиващи огромни части от населението му. По време на последната фаза на черната смърт точно този град бил наричан развъдник на чумата в империята. Източниците твърдяха, че болестта взимала живота на 10 000 души всеки ден. Няколко прочути османски картини изобразяваха как градските жители отчаяно копаят масови гробове, за да погребат планините от трупове на намиращите се недалеч полета на Таксим. Лангдън се надяваше Карл Маркс да е сгрешил, когато е казал, че историята се повтаря. Навсякъде по мокрите от дъжда улици хората се занимаваха с вечерните си дела, без да подозират какво ги грози. Красива туркиня викаше децата си да вечерят. Двама старци седяха на питие в едно кафене. Добре облечена двойка се разхождаше, хваната за ръце, под разтворен чадър. Мъж в смокинг скочи от един автобус и се затича по улицата, като криеше калъфа на цигулката си под дрехата си, явно закъсняваше за концерт. Лангдън се хвана, че се вглежда в лицата около себе си и се опитва да си представи сложните пътища на живота на всеки човек. Масите са съвкупност от индивиди. Затвори очи, извърна се от прозореца и се опита да отклони мислите си от мрачната посока, в която бяха поели. Но поражението вече беше на лице. От тъмните ъгълчета на съзнанието му изникна неканен образ, отчаяната пустош на триумф на смъртта на Брюгел с нейната ужасна панорама на чума, нещастия и мъчения, опустошаващи крайморски град. Микробусът зави надясно по булевард Торун и за момент Лангдън си помисли, че са стигнали. Отляво над мъглата се издигаше огромна джамия. Но това не беше Света София. Синята джамия, бързо се сети той, когато забеляза шестте покрити с канелюри подобни на моливи минарета с многобройните им балкони шерефа и острите върхове, които сякаш се забиваха в небето. На времето беше чел,
че именно тези екзотични, сякаш излезли от приказка минарета са вдъхновили дизайна на замъка на Пепеляшка в Дисниленд. Синята джамия дължеше името си на заслепяващото море от сини плочки, украсяващи стените и отвътре. Наближаваме, помисли Лангдън, когато микробусът зави по булевард Кабасакал и продължи по просторния площад на парка Султан Ахмед, който се намираше между синята джамия и Света София и беше прочут с изгледа си към двете сгради. Лангдън присви очи и погледна през мокрото предно стъкло, като се мъчеше да различи очертанията на Света София, но дъждът и светлините на насрещните автомобили му пречеха да вижда ясно. Още по-лошото бе, че трафикът по булеварда като че ли беше спрял. Отпред не се виждаше нищо освен червените светлини на стоповете. Има някакво събитие, каза шофьорът. Концерт или нещо такова. Може би ще стигнете по-бързо пеша. Далеч ли е? Попита Сински. Не повече от 3 минути път, ако вървите направо през парка. Напълно безопасно е. Сински кимна на Брюдер и се обърна към екипа от НБР. Оставате в колата. Опитайте се да стигнете колкото се може по-близо до сградата. Агент Брюдер скоро ще се свърже с вас. След това Сински, Брюдер и Лангдън скочиха от микробуса на улицата и забързаха през парка. Широколистните дървета на Султан Ахмед предлагаха известна защита от засилващия се дъжд. По алеите имаше табели, насочващи посетителите към множеството атракции на парка, египетски обелиск от Луксор, змийската колона от храма на Аполон в Делфи и колоната на милите, служила на времето като нулева точка, от която се измервали всички разстояния в Византийската империя. Накрая излязоха при кръглото езеро, бележещо центъра на парка. Лангдън пристъпи напред и погледна на изток. Света София. Не сграда, а по-скоро планина. Лъщящият под дъжда колосален силует на Света София приличаше на град сам по себе си. Централният купол, невъзможно широк и сребристо сив, сякаш лягаше върху море от други куполни постройки, натрупани около него. Четири високи минарета, всяко с по един балкон и сребристо сив връх, се издигаха от ъглите на сградата, толкова далеч от централния купол, че трудно можеше да се определи, че са част от един комплекс. Сински и Брюдер, които до този момент вървяха съсредоточено и бързо, спряха и се загледаха нагоре, умовете им се мъчеха да възприемат огромните размери на извисяващата се пред тях сграда. Леле! Възкликна Брюдер. Нима ще трябва да претърсваме. Това. 86. Аз съм пленник, осъзна ректора, докато крачеше в салона на 130. Беше се съгласил да дойде в Истанбул и да помогне на Сински да се справи с тази криза преди нещата да излязат напълно от контрол. Ясно си даваше сметка, че сътрудничеството с Сински може да му помогне да смекчи негативните последици от необмисленото му въвличане в кризата. А сега Сински ме държи под стража. Веднага щом самолетът спря в правителствения хангар на летище Ататюрк, Сински и хората излязоха и директорката на зона редиректора и неколцината му сътрудници от консорциума да останат в самолета. Ректора се беше опитал да излезе да подиша чист въздух, но бе спрян от пилотите, които му напомниха, че доктор Сински е наредила всички да останат вътре. Лошо, помисли си ректора и седна. Започваше да осъзнава колко несигурно е бъдещето му. Отдавна бе свикнал да е кукловодът, върховната сила, дърпаща конците. И ето, че цялата тази власт внезапно му беше отнета. Зобрист, Сиена, Сински. Всички те не играеха по свирката му. И дори го манипулираха. Сега, затворен в странната летяща килия на ЗО, ректора започна да се пита дали късметът му не е свършил. Дали сегашната ситуация не е някакво кармично възмездие за един безчестен живот. Аз си изкарвам хляба с лъжи. Аз съм доставчик на дезинформация. Макар да не беше единственият на този свят, който продаваше лъжи, ректора се беше утвърдил като най-голямата риба в езерото. Подребните бяха съвсем друга порода и ректора изобщо не се занимаваше с тях. Достъпни онлайн компании с имена от рода на Алиби Кампания Алиби Нетуърк правеха състояния по цял свят, осигурявайки възможност на неверни семейни половинки да кръшкат и да не ги хванат.
като обещаваха да спрат времето за момент, така че клиентите им да се измъкнат от съпруг, съпруга или деца. Тези организации бяха майстори в създаването на илюзии, бутафорни бизнес срещи, бутафорни докторски прегледи, дори бутафорни сватби, включващи изфабрикувани покани, самолетни билети, хотелски формуляри и дори специални телефони за контакт, които звъняха в кол-центровете на алиби кампании. Опитни професионалисти се представяха за търсените рецепционисти, докторите. На ректора обаче никога не си беше губил времето с подобни дребни номера. Той се занимаваше единствено с мащабни измами и предлагаше услугите си на онези, които можеха да си позволят да плащат милиони долари, за да получат най-доброто обслужване. Правителства. Големи корпорации. От време на време по някой свръхбогаташ. За да постигнат целите си, тези клиенти се ползваха от всички активи, персонал, опит и въображение на консорциума. Най-важното обаче бе, че им се гарантираше възможност за опровержение, уверението, че измамата, скалъпена в техен интерес, никога не може да бъде проследена до тях. Независимо дали се опитваха да разклатят някоя борса, да оправдаят война, да спечелят избори или да подлъжат терористи да излязат от скривалищата си, световните брокери на власт разчитаха на мащабни схеми за дезинформация за оформяне на начина, по който обществото приемаше нещата. Винаги е било така. През 60-те руснаците бяха изградили цяла фалшива шпионска мрежа, пускаща години наред неверни сведения, прихващани от англичаните. През 1947 година американските ВС бяха изфабрикували сложна измама с НЛО, за да отклонят вниманието от катастрофа с секретен самолет край Розуел, Ню Мексико. А сравнително неотдавна светът беше подведен да си мисли, че в Ирак има оръжия за масово поразяване. В продължение на почти 30-летия ректора беше помагал на могъщи хора да защитават, задържат и увеличават могъществото си. Макар да бе изключително внимателен, когато приемаше предложена работа, ректора винаги се беше страхувал, че един ден ще направи грешка. И сега този ден дойде. Ректора вярваше, че всяко епично сгромолясване може да се проследи назад до един единствен момент, случайна среща, лошо решение, недискретен поглед. Осъзна, че в този случай въпросният момент е настъпил преди почти 12 години, когато се съгласи да вземе на работа млада студентка по медицина, която търсеше да припечелва допълнително. С острия си интелект, зашеметяващото си умение да учи езици и дарбата си да импровизира, тя незабавно изпъкна в консорциума. Сиена Брукс беше родена за тази работа. Сиена незабавно разбра бизнеса му и ректора усещаше, че младата жена има опит в пазенето на тайни. Тя работи за него почти 2 години и си заслужи солиден чек, с който успя да плати обучението си, след което най-неочаквано заяви, че напуска. Искаше да спасява света и, както му обясни, не можела да го направи по този начин. Ректора никога не си бе помислил, че Сиена Брукс ще се появи отново след почти 10 години, при това с нещо като подарък, свръхбогат потенциален клиент. Бертран Зобрист. Настръхна. Сиена е виновна. Била е съучастничка на Зобрист в плана му. Атмосферата на заседателната маса започваше да се разгорещява. Хората от ЗО говореха по телефони и спореха. Сиена Брукс. Извика един в телефона си. Сигурни ли сте? Заслуша се намръщено. Добре, дайте ми подробности. Да, ще изчакам. Закри слушалката с ръка и се обърна към колегите си. Сиена Брукс е излетяла от Италия малко след нас. Всички около масата се вцепениха. Но как? Попита една жена. Покрили сме летището, мостовете, гарата. От летище ни чели, отвърна той. Нали до? Невъзможно. Жената поклати глава. Ничели е съвсем малко летище. Оттам няма редовни полети. То приема само местни хеликоптери. Успяла е по някакъв начин да си уреди частен самолет, държан в хангар в Ничели. Още проверяват. Мъжът отново заговори по телефона. Да, слушам. Докато слушаше, раменете му се отпускаха все повече и повече. Разбрах. Благодаря. И затвори. Всички го гледаха с очакване. Самолетът на Сиена е отлетял за Турция, каза мъжът и разтърка очи. Ами тогава се обади на управление въздушен транспорт. Обади се някой. Накарай ги да върнат самолета. Не мога, каза мъжът.
Кацнал е преди 12 минути на частното летище Хецарфен, само на 25 км от тук. 87. Дъждът е плющеше по древния купол на Света София. Близо 1000 години тя е била най-голямата църква на света и дори днес на човек му бе трудно да си представи нещо по-голямо. Докато я гледаше, Лангдън си спомни, че при завършването император Юстиниан възкликнал гордо: «Соломоне, аз те надминах!» С Сински и Брюдер крачеха към монументалната сграда, която сякаш ставаше все по-огромна и все по-огромна. По края леите бяха поставени старите гюлета, използвани от войските на Мехмед Завоевателя, декоративно напомнене, че историята на тази сграда е изпълнена с насилие и че тя е била завладяна и преобразена, за да служи на духовните нужди на различните победители. Докато приближаваха южната фасада, Лангдън погледна надясно към трите куполни пристройки, стърчащи от сградата. Това бяха мавзолеи на султани, за един от които, Мурад III Римско, се говореше, че бил баща на повече от 100 деца. Остър звън разсече нощния въздух. Брюдер извади телефона си, погледна екрана и каза: «Да». Докато слушаше, поклати невярващо глава. «Не е възможно». Заслуша отново и въздъхна. «Добре, дръжте ме в течение. Тък му влизаме». И затвори. «Какво има?» попита Сински. «Трябва да си държим очите отворени», каза Брюдер и се огледа. «Може би си имаме компания. Изглежда, че си е на Бруксе в Истанбул». Лангдън го зяпна. Не можеше да повярва, че Сиена е намерила начин да стигне до Турция и че след успешното си бягство от Венеция рискувала да бъде заловена и може би убита, за да осъществи плана на Бернар Зобрист. Сински изглеждаше не по-малко разтревожена. Пое си дъх, сякаш смяташе да разпита Брюдер за подробности, но явно размисли и вместо това се обърна към Лангдън. «Накъде?» Лангдън посочи наляво към югозападния ъгъл на сградата и каза: «Фонтанът на очистването е ето там». Мястото им на среща с служителя на музея бе пищно украсен фонтан, използван на времето за ритуално умиване на мюсюлманите преди молитва. «Професор Лангдън», извика мъжки глас, когато приближиха. Усмихнат мъж излезе изпод осмоъгълния купол над фонтана, като размахваше възбудено ръце. «Професоре, насам!» Забързаха към него. «Здравейте, аз съм Мирсад», каза той на английски. Преливаше от ентусиазъм. Беше слаб, с уредяваща коса, очила и сив костюм. «За мен е огромна чест». «Честта е наша», отвърна Лангдън, докато стискаше ръката на Мирсад. «Благодаря ви за гостоприемството и че се отзовахте така бързо». «Да, да». «Аз съм Елизабет Сински», каза доктор Сински, ръкува се с Мирсад и посочи Брюдер. «А това е Кристоф Брюдер. Тук сме, за да асистираме на професор Лангдън. Ужасно съжалявам, че самолетът ни закъсня. Много мило от ваша страна, че се съгласихте да ни посрещнете». «Моля ви, няма защо да ми благодарите». Възторжено отвърна Мирсад. «Готов съм да разведа професор Лангдън по всяко време. Малката му книжка «Християнски символи в ислямския свят» е една от най-купуваните в магазина за сувенири на музея. Така ли?» помисли си Лангдън. «Е, вече знам единственото място на света, където се предлага тази книга». Мирсад ги поведе по край входа за туристи и продължи към главния вход на сградата, три дълбоки арки с тежки бронзови врати. Щом видяха Мирсад, двамата въоръжени пазачи отключиха една от вратите и я отвориха. «Саколун», каза Мирсад. Това бе една от малкото фрази на турски, които Лангдън разбираше, особено любезна форма на благодаря. Минаха през тежката врата и пазачите я затвориха след тях. Вече бяха в нартекса на Света София, тясно преддверие, характерно за християнските църкви, което служеше като архитектурен буфер между сакралното и профанното. Лангдън често ги наричаше духовни ровове. Мирсад отвори следващата врата. Зад нея вместо самото светилище, както можеше да се очаква, имаше втори нартекс, малко по-голям от първия. Езо нартекс, осъзна Лангдън, който бе забравил, че Света София има два кръга на защита от външния свят. Сякаш за да подготви посетителя за онова, което следва, Езо нартексът беше много по-богато украсен от нартекса. Стените му бяха от полиран камък, който сияеше на светлината на елегантни полилеи. В отсрещния край на помещението имаше четири врати, а над тях можеха да се видят невероятни мозайки, които винаги будеха възхищението на Лангдън.
Мирсат отиде до най-голямата врата, колосален обкован с бронз портал. Императорският вход. Гласът му трепереше от ентусиазъм. По времето на Византийската империя от тук е влизал единствено императорът. Туристите обикновено не минават през нея, но тази вечер е специална. Посегна към вратата, но спря и попита. Преди да влезем, искам да ви попитам, има ли нещо конкретно, което искате да видите вътре? Лангдън, Сински и Брюдер се спогледаха. Да, отвърна Лангдън. Разбира се, има много неща за разглеждане, но ако е възможно, бихме искали да започнем с гроба на Енрико Дандоло. Мирсат наклони глава настрани, сякаш не го беше чул добре. Моля, искате да видите гроба на Дандоло ли? Да. Мирсат като че ли се разочарова. Но, господине, гробът на Дандоло е съвсем прост. Върху него няма никакви символи. Не е най-доброто, което можем да предложим. Известно ми е, любезно каза Лангдън. Въпреки това ще сме изключително благодарни, ако ни заведете при него. Мирсат изгледа дълго Лангдън, след което вдигна очи към мозайката над вратата, на която преди малко се възхищаваше Лангдън. Тя бе от 9 веки, на нея бе изобразен Христос Пантократор, държащ новия завет в лявата си ръка и даващ благословия с дясната. И тогава на водача им сякаш му просветна. Устните му се извиха в разбираща усмивка и той размаха пръст. Умен човек. Много умен. Лангдън го зяпна. Моля. Не се безпокойте, професоре, заговорнически прошепна Мирсат. Няма да кажа на никого защо сте тук в действителност. Сински и Брюдер погледнаха озадачено Лангдън. На него не му оставаше друго освен да свие рамене, докато Мирсат отваряше вратата и ги въвеждаше вътре. 88. Някои наричат света София осмото чудо на света и Лангдън си помисли, че няма никакво намерение да оспорва това твърдение. Когато прекрачиха прага на колосалния храм, Лангдън си помисли, че света София е в състояние само за миг да зашемети посетителите дори само с невероятните си размери. Помещението беше толкова огромно, че в сравнение с него сякаш бледнееха дори величествените европейски катедрали. Лангдън знаеше, че замайващата големина е отчасти иллюзия, ефект от типично византийския план с обширен централен наос, който концентрира цялото си вътрешно пространство в едно единствено правоъгълно помещение, вместо да го разпределя по четирите рамене на кръст, какъвто е възприятият стил на по-късните катедрали. Тази сграда е 700 години по-стара от Нотърдам, помисли си Лангдън. След като спря за момент, за да оцени по достоинство размерите на помещението, Лангдън насочи погледа си нагоре, на повече от 45 метра височина, към громадния златен купол, кацнал като корона върху храма. От центъра му, подобно на слънчеви лъчи, излизаха 40 ребра, достигащи до кръгла аркада с 40 засводени прозореца. През деня светлината, която влизаше през тях, се отразяваше многократно от стъклото, вградено в златните плочки, създавайки загадъчната светлина, с която се славеше света София. Лангдън беше виждал само веднъж тази златна атмосфера, предадена вярно в картина. Джон Сингър Сарджант. Нищо чудно, че при създаването на прочутата си творба американският художник бе ограничил палитрата си единствено до множество оттенъци на един единствен цвят. Златния. Блестящият златен купол, често наричан небесен купол, се поддържаше от 4 огромни арки, които на свой ред стъпваха върху серия от полукуполи и тимпани. Те пък се поддържаха от още един пръстен по-малки полукуполи и аркади, създаващи ефекта за каскада на архитектурни форми, спускащи се от небето към земята. Също от небето към земята, макар и по по-пряк път, се спускаха дълги вериги с множество блестящи полилей, които сякаш висяха толкова ниско над пода, че се създаваше впечатлението, че по-високите посетители могат да се блъснат в тях. В действителност това също беше иллюзия, създадена от големината на помещението, полилеите висяха на повече от 6 метра над пода. Подобно на всички големи храмове, гигантските размери на света София имаха две цели. Първо, храмът бе доказателство пред Бог за това на какво е способен човекът, за да го възхвалява. И второ, света София бе един вид шокова терапия за богомолците, толкова внушително пространство, че онези, които влизаха вътре, се чувстваха нищожно малки, егото им биваше изтрито, материалните им тела и значението им се свиваха до размерите на прашинка пред лицето на Бог. Атом в ръцете на Създателя.
Докато човекът е нищо, Бог не може да направи нищо за него. Мартин Лутер е изрекал тези думи през 16 век, но концепцията бе част от мисленето на строителите още от най-ранните образци на религиозната архитектура. Лангдън погледна Брюдер и Сински, които също зяпаха в захлас нагоре. Исусе, промълви Брюдер. Да. Възбудено се обади Мирсад. И Аллах и Мохамед също. Лангдън се засмя, а водачът им насочи вниманието на Брюдер към главния ултар, където имаше извисяваща се мозайка на Исус между два грамадни диска, върху които с калиграфско майсторство бяха изписани арабските имена на Мохамед и Аллах. Този музей, обясни Мирсад, е опит да се напомни на посетителите за различното използване на сакралното пространство и показва както християнската иконография от времената, когато света София е била църква, до ислямската от вековете, през които е била джамия. Усмихна се гордо. Въпреки търканията между религиите в реалния свят, ние смятаме, че техните символи се съчетават много добре. Зная, че ще се съгласите, професоре. Лангдън кимна. Знаеше, че при превръщането на сградата в джамия цялата християнска иконография била замазана. Възстановяването на християнските символи до мюсюлманските създаваше хипнотизиращ ефект, дължащ се най-вече на факта, че стиловете и чувствеността на двете иконографии бяха диаметрално противоположни. Докато християнската традиция предпочиташе изображенията на Бог и светците, ислямът се съсредоточаваше върху калиграфията и геометричните форми за предаването на прелестта на Божието творение. Според ислямската традиция единствено Бог може да създава живот и следователно човекът няма право да създава изображение на живота, нито на богове, нито на хора, нито дори на животни. Лангдън си спомни как веднъж се бе опитал да обясни тази концепция на студентите си. Например, ако беше мюсюлманин, Микеланджело никога не би нарисувал лицето на Бог на тавана на Сикстинската капела, той би изписал името му. Изобразяването на лицето на Бог би било богохулство. И бе обяснил причината за това. И християнството, и ислямът са логоцентрични, каза той на студентите си, което означава, че са съсредоточени върху словото. В християнската традиция Словото се превръща в плът в Евангелието на Йоан, и Словото стана плът, и живя между нас. Ето защо е приемливо Словото да се изобразява в човешка форма. В ислямската традиция обаче Словото не става плът и затова трябва да остане в формата на Слово. В повечето случаи в калиграфско изписване на имената на светите фигури на вярата. Един от студентите беше резюмирал сложната история духовито и съвсем точно – християните харесват лицата, а мюсюлманите – думите. Тук пред нас, продължи Мирсад, като размаха ръце, виждате уникално съчетаване на християнството с исляма. После посочи сливането на символи в огромната апсида, в която девата и младенецът гледаха надолу към михраб, полукръглата ниша в джамията, която сочи към Мека. Наблизо се издигаха стъпалата, водещи към амвона, който приличаше на мястото, от което се водят християнските проповеди, но всъщност бе минбар, платформата, от която имамът води петъчната молитва. Подобната на подиум структура, напомняща на християнски хор, в действителност бе мюезин махфили, мястото, където коленичи мюезинът и припява в отговор на молитвите на имама. Може да ви изглежда странно, но джамиите и катедралите си приличат, продължи Мирсад. Традициите на изтока и запада не са толкова различни, колкото си мислите. Мирсад. Малко нетърпеливо се обади Брюдер. Наистина бихме искали да видим гроба на Дандоло, ако е възможно. Мирсад като че ли леко се подразни, сякаш бързането на госта му бе един вид неуважение към сградата. Да, каза Лангдън. Съжалявам за настойчивостта, но графикът силно ни притиска. Е, добре, каза Мирсад и посочи към високия балкон вдясно. Да се качим горе да видим гроба. Горе ли? Стресна се Лангдън. Енрико Дандоло не е ли погребан долу в криптата? Спомняше си самия гроб, но не и точното място в сградата, на което се намираше той. Представяше си, че ще влязат в някакво тъмно подземно помещение. Мирсад като че ли се смути от въпроса. Не, професоре, гробницата на Енрико Дандоло със сигурност е горе. Какво става? Зачуди се Мирсад. Когато Лангдън поиска да види гроба на Дандоло, Мирсад усети, че в молбата му има нещо съмнително. Никой не иска да гледа гроба на Дандоло. Мирсад предположи,
че Лангдън всъщност иска да види загадъчното съкровище, намиращо се точно до гроба, старата мозайка да Изис, изобразяваща Христос Пантократор и смятана за едно от най-мистериозните произведения на изкуството в сградата. Лангдън прави проучване върху мозайката и не иска това да се разчува, предположи Мирсат и си помисли, че може би професорът пише тайно за изображението. Сега обаче се обърка. Лангдън със сигурност знаеше, че мозайката се намира на втория етаж. Тогава защо се правеше на изненаден? Или наистина търси гроба на Дандоло? Озадачен, Мирсат ги поведе към стълбището по край една от двете прочути урни на Света София, гиганти с вместимост 1250 литра, изработени от един единствен мраморен блок през епохата на елинизма. Докато се изкачваше мълчаливо с спътниците си, Мирсат започна да изпитва безпокойство. Колегите на Лангдън определено не приличаха на учени. Мъжът беше по-скоро военен, мускулест и скован, облечен в черно. А жената с сребристата коса му се струваше позната. Сякаш я беше виждал някъде. Може би по телевизията? Започна да подозира, че целта на това посещение съвсем не е такава, каквато изглеждаше. Защо всъщност са тук? Още малко, жизнерадостно обяви Мирсат, когато стигнаха площадката. Горе ще намерим гроба на Енрико Дандоло, както и той замълча и за миг погледна Лангдън, прочутата мозайка да Изис. Абсолютно никаква реакция. Лангдън май наистина не беше тук заради мозайката. Незнайно защо, но той и гостите му се интересуваха именно от гроба на Дандоло. 89. Докато Мирсат ги водеше нагоре, Лангдън ясно усещаше, че Брюдер и Сински са разтревожени. И наистина, качването на втория етаж изглеждаше лишено от логика. Лангдън непрекъснато си мислеше за видеозаписа на Зобрист под земята. И за документалния филм за наводнените нива под Света София. Трябва да слезем долу. Въпреки това, ако гробът на Дандоло се намираше горе, нямаха друг избор освен да следват упътванията на Зобрист. Коленичете в позлатения, музеон на светата мъдрост и ухо допрете до земята, чуйте на водата чаща Ромона. Когато стигнаха втория етаж, Мирсат ги поведе надясно по балкона, от който се откриваше зашеметяваща гледка към светилището долу. Лангдън си заповяда да гледа напред и да остане съсредоточен. Мирсат отново говореше трескаво за мозайката да Изис, но Лангдън го изключи от съзнанието си. Вече виждаше целта си. Гроба на Дандоло. Изглеждаше точно така, както го помнеше, правоъгълна плоча от бял мрамор, вградена в полирания каменен пот и оградена от стълбчета и вериги. Лангдън забърза напред и погледна гравирания надпис. Хенрицус Дандоло. Прекрачи веригата и застана пред гроба. Мирсат запротестира, но Лангдън не спря, а бързо коленичи, сякаш искаше да се моли в краката на коварния дож. След това, въпреки ужасените възражения на Мирсат, постави длани върху гроба и се просна по очи. И изведнъж осъзна, че изглежда така, сякаш се кланя към Мека. Действията му очевидно потресоха Мирсат, който изведнъж онемя. Лангдън пое дълбоко дъх, завъртя глава надясно и внимателно долепи уходо над гробната плоча. Камъкът беше студен. Звукът, който чу да отеква през плочата, беше ясен като ден. Боже мой! Сякаш краят на Дантевия ад звучеше някъде отдолу. Лангдън бавно обърна глава, погледна Брюдер и Сински и прошепна. Чувам го. На водата чаща Ромона. Брюдер също прекрачи веригата и клекна до Лангдън да чуе. След малко кимна напрегнато. След като вече чуваха Ромона, оставаше само един въпрос. Къде тече тази вода? Умът на Лангдън изведнъж се изпълни с картини на пещерата, окъпана в зловеща червена светлина. Някъде под тях. В дворец потънал на дълбоко влезте. Защото там, в тъмата, хтоничното чудовище очаква, във водите кърваво червени, на лагуна, в която не блестят звездите, Лангдън стана и се обърна към Мирсат, който ги гледаше така, сякаш бяха извършили светотатство. Мирсат, каза Лангдън. Съжалявам. Както виждате, ситуацията е много необичайна. Нямам време да обяснявам, но трябва да ви задам един много важен въпрос за тази сграда. Мирсат успя да кимне едва-едва. Да. При гроба на Дандоло може да се чуе ромон на вода, течаща някъде под камъка. Трябва да разберем къде тече тя. Мирсат поклати глава. Не разбирам. Навсякъде под пода на Света София може да се чуе течаща вода. Всички се вцепениха. Да, продължи Мирсат.
Особено когато вали. Покривите на Света София са с площ почти 1 хектар и трябва да се оттичат, а това често продължава с дни. И обикновено започва да вали отново, преди оттичането да е приключило. Тук е съвсем обичайно да се чува ромон. Може би не знаете, но Света София е разположена върху огромни подземни кухини, пълни с вода. Има дори един документален филм, който... Да, прекъсна го Лангдън. Но знаете ли дали водата, която се чува при гроба на Дандоло, тече към някое конкретно място? Разбира се, отвърна Мирсат. Тя отива там, където отива цялата вода, оттичаща се от Света София. В градската цистерна. Не, заяви Брюдери, прекрачи веригата. Не търсим цистерна, а голямо подземно помещение, може би с колони. Именно, каза Мирсат. Старата цистерна на града е точно такава, голямо подземно помещение с колони. Доста внушително място. Била е построена през 6 век, за да събира водните запаси на Константинопол. Днес водата е дълбока около 1,20 м, но... Къде се намира? Настоятелно попита Брюдери, гласът му отекна в празната зала. Цистерната ли? Заекна Мирсат. Съвсем наблизо, на изток от сградата. И посочи. Нарича се и Еребатан сарай. Сарай ли? Зачуди се Лангдън. Като топкапа сарай. По пътя насам бяха минали по край много табели, сочещи към двореца. Но, сарай не означава ли дворец? Мирсат кимна. Да, името на старата цистерна е Еребатан сарай. В превод означава потъналия дворец. 90. Когато доктор Елизабет Сински, Лангдън, Брюдери, ушашавеният им водач Мирсат изхвърчаха от Света София, дъждът се лееше като из ведро. В дворец потънал на дълбоко влезте, помисли Сински. Градската цистерна и Еребатан сарай се намираше в посока към синята джамия и малко на север. Мирсат ги поведе. Сински не бе видяла друга възможност, освен да му каже кои са и че бързат да предотвратят евентуално избухване на пандемия, тръгнала от потъналия дворец. Насам. Извика Мирсат и ги поведе през тъмния парк. Подобната на планина Света София беше зад тях, а отпред блестяха приказните минарета на синята джамия. Докато крачеше забързано до Сински, агент Брюдер викаше в телефона и нареждаше на хората си да ги чакат при входа на цистерната. Изглежда, целта на Зобрист е градското водохранилище, задъхано каза той. Искам планове на всички водопроводи, водещи към и от цистерната. Ще задействаме протоколите за пълна изолация и ограничаване. Трябват ни физически и химически бариери, както и вакуумни. Чакайте, извика Мирсат. Не ме разбрахте правилно. Цистерната не осигурява вода на града. Вече не. Брюдер свали телефона от ухото си и го изгледа свирепо. Какво? Цистерната е събирала водните запаси на града в далечното минало, обясни Мирсат. Но вече не. Модернизирали сме се. Брюдер спря под едно дърво. Останалите също спряха. Мирсат, каза Сински. Сигурен ли сте, че никой не пие вода от цистерната? Разбира се, че никой, отвърна Мирсат. Водата просто си се събира там. И после се просмуква в земята. Сински, Лангдън и Брюдер се спогледаха неуверено. Сински не знаеше дали да чувства облегчение или тревога. Щом никой няма редовен контакт с водата, защо Зобрист е избрал да пусне заразата си именно там? При модернизирането на водопроводите преди десетилетия, обясни Мирсат, цистерната е престанала да се използва и се е превърнала просто в голямо езеро в подземно помещение. Свираме не. Днес е просто туристическа атракция. Сински се сепна, туристическа атракция ли? Момент. Значи хората слизат там? В цистерната? Разбира се, каза той. Хиляди я посещават всеки ден. Има пътеки над водата и дори малко кафене. Вентилацията е ограничена, така че е доста задушно и влажно, но въпреки това мястото е много популярно. Сински погледна Брюдер. Личеше си, че опитният агент си представя същото като нея, тъмна влажна подземна зала, пълна с застояла вода, в която се развива патогенът. Кошмарът се допълваше от пътеките, по които по цял ден се разхождаха туристи, само на сантиметри над водата. Създал е биоаерозол, каза Брюдер. Сински кимна и оклюма. Тоест? Настоятелно попита Лангдън. Тоест, може да се разпространява по въздуха, отвърна Брюдер. Лангдън замълча и Сински видя, че той също започва да схваща потенциалните мащаби на кризата.
Разпространяваният по въздуха патоген беше една от възможните хипотези на Сински, но въпреки това, когато си мислеше, че цистерната е водохранилището на града, тя се бе надявала, че Зобрист е избрал обитаваща вода форма на живот. Водните бактерии бяха издръжливи и устояваха на промени в околната среда, но пък се разпространяваха бавно. А въздушните патогени се разпространяваха бързо. Много бързо. Ако патогенът е въздушен, каза Брюгер, най-вероятно е вирусен. Вирус, помисли Сински. Най-бързо разпространяващият се патоген, който би могъл да избере Зобрист. Наистина, освобождаването на въздушен вирус под водата беше необичайно, но много форми на живот имат инкубационен период във вода, след което живеят във въздушна среда, комари, спори, бактериите, които причиняват треска, микотоксините, дори човешките същества. Сински с ужас си представи как вирусът изпълва водата в цистерната. Изразените миниатюрни капчици във влажния въздух. Мирсат се беше взрял през улицата към една ниска постройка от червени и бели тухли, чиято единствена врата беше отворена и разкриваше нещо като стълбище. Добре облечени хора с чадъри чакаха портиерът да ги пусне да влязат. Това да не е някакъв подземен клуб за танци? Помисли Сински. А после видя златните букви на стената и усети стягане в гърдите. Освен ако клубът не се наричаше цистерната и не беше построен през 523 година. Разбра защо Мирсат е толкова разтревожен. Потъналият дворец, каза Мирсат. Изглежда. Тази вечер там има концерт. На Брюдер явно му писна и той се втурна към сградата. Останалите го последваха. На входа чакаха хора, три жени, двама туристи, хванати за ръце, и един мъж с смокинг. Бяха се скупчили под козирката, за да се опазят от дъжда. Сински чу мелодичните звуци на класическа композиция, които долитаха отдолу. Берлиоз, реши тя. Но дори да не беше Берлиоз, определено не подхождаше на улиците на Истанбул. Усети от към стълбите топъл полъх, идваше дълбоко от земните недра и излизаше от затворената зала. И донасяше със себе си не само звуците на цигулките, но и характерната миризма на влага и много хора. И изпълваше Сински с много лоши предчувствия. Неколци на туристи излязоха, като разговаряха весело. Портиерът пусна следващата група. Брюдер също понечи да влезе, но портиерът го спря. Изчакайте, господине. Цистерната е пълна. След малко ще излязат още посетители и ще влезете и вие. Брюдер изглеждаше готов да влезе на сила, но Сински сложи ръка на рамото му и го спря. Изчакайте. Екипът идва, а и не можете да претърсите сам залата. Посочи таблото до вратата. Цистерната е огромна. Информационното табло описваше наистина огромна подземна зала с площ над 1 хектар, поддържана от цяла гора от 336 мраморни колони. Вижте какво изпълняват! Възкликна Лангдън. Сински се обърна. Лангдън сочеше концертния афиш на стената. Господи! Директорката на ЗО правилно беше определила стила на музиката, но изпълняваното произведение не беше от Берлиоз, а от друг творец от епохата на романтизма, Франц Лист. Тази вечер, дълбоко под земята, Държавният симфоничен оркестър на Истанбул изпълняваше едно от най-прочутите произведения на Франц Лист – симфонията Данте, вдъхновена от спускането на поета Фада и завръщането му. Изпълнява се цяла седмица, каза Лангдън, докато четеше ситно изписания текст. Безплатни концерти, финансирани от анонимен спонсор. Сински бе сигурна, че знае кой е анонимният спонсор. Залитането на Бертран Зобрист по драматичното явно беше и безсърдечна практична стратегия. Седмицата на безплатни концерти щеше да прилъже още туристи, повече от обичайното, да влязат в цистерната и да се озоват в заразения район. Където да вдишат замърсения въздух, след което да се върнат по домовете си в чужбина. Господине, каза портиерът на Брюдер. Имаме място за двама. Брюдер се обърна към Сински. Обадете се на местните власти. Каквото и да намерим долу ще ни трябва помощ. Щом хората ми пристигнат, да ми се обадят ще сляза да видя дали няма да разбера къде може да е оставило нова нещо за Брист. Бездихателна маска. Попита Сински. Не сме сигурни, че торбата е цяла. Брюдер се намръщи и вдигна ръка към топлия вятър, който духаше от входа. Вижте, ако патогенът е във въздуха, сигурно целият град вече е заразен. Сински си беше помислила същото, но не искаше да го казва пред Лангдън и Мирсат.
Освен това, добави Брюдер, съм виждал как реагира тълпа, когато хората ми минат покрай нея в защитни костюми. Ще настане паника и блъсканица. Сински реши да отстъпи. В края на краищата Брюдер беше специалист и бе попадал в ситуации като тази. Единствената ни реална възможност, каза Брюдер, е да приемем, че патогенът все още е затворен някъде долу и да опитаме да го неутрализираме. Добре, каза Сински. Направете го. Има и друг проблем, намеси се Лангдън. Ами Сиена? Какво Сиена? Попита Брюдер. Каквито и да са намеренията й, тя може би е в Истанбул, много е добра с езиците и вероятно знае и турски. И какво от това? Сиена знае, че в стихотворението се говори за дворец потънал, каза Лангдън. А на турски това описание води направо. Тук. И посочи надписа и Еребатан сарай над входа. Така е, уморено се съгласи Сински. Като нищо може да се е сетила и да си спести посещаването на света София. Е, ако е долу и възнамерява да пробие торбата преди да я неутрализираме, поне не е отдавна тук, каза Брюдер. Районът е огромен и тя вероятно няма представа къде да търси. А и покрай всички хора наоколо едва ли ще може да скочи незабелязано във водата. Господине! Отново се обади портиерът. Желаете ли да влезете? Брюдер видя, че от улицата се задава още една група туристи и кимна на портиера, че влиза. Аз идвам с вас, заяви Лангдън. Брюдер се обърна и го погледна. Как ли пък не? Тонът на Лангдън бе непреклонен. Агент Брюдер, една от причините да сме в това положение е, че си е на Брукс цял ден си игра с мен. И както сам казахте, възможно е вече да сме заразени. Ще дойда, независимо дали това ви харесва или не. Брюдер го изгледа дълго, но накрая отстъпи. Докато минаваше през вратата и се спускаше по стръмното стълбище след Брюдер, Лангдън усещаше топлия вятър, който духаше насреща им от недрата на цистерната. Влажният полъх носеше звуците на симфонията на Лист, както и позната, но в същото време трудно доловима миризма. На много хора, събрали се в затворено пространство. Лангдън изведнъж изпита чувството, че го загръща призрачна плащаница, че сякаш дългите пръсти на някаква невидима ръка се протягат от земята и го сграбчват. Музиката. Хорът, цели 100 души, пееше добре известен пасаж, като произнасяше старателно всяка сричка от мрачния текст на Данте. Ласциате огне сперанза войси ейч апостроф ентрате. Тези няколко думи, най-прочутите фат, се надигаха от долния край на стълбището като злокобна воня на смърт. Под съпровода на тръмпети и рогове хорът отново изпя предупреждението. Ласциате огне сперанза войси ейч апостроф ентрате. Надежда всяка тука оставете,